случили се на мен преди много години. Уважаеми дами и господа, с особено удоволствие искам да ви представя най-младото дарование, най-младият български магьосник. Нека всичко бъде на макс. Вашите аплодисменти за Никола Николас! Спокойно може да каже, когато ходех прах под масата. Аплодисменти още веднъж! Никола! Това се казва ти с моето момче, позволявам ти стотици хиляди още. Айде сам напред сега! Благодаря ти! Това е моят ученик Никола, с който аз много се гордея, затова не взех участие. И така, чакай. Какво бе, Наде? Какво толкова?